филм и живее в чуден свят с приятели добри. Ето той ме вика пак, искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, приказно вълшебство е радостта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, мъничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус, но скъп си ми дори и сега. Имам си любим герой, опашат, но много мил. Мики Маус се казва той, от обичан детски филм. Да можех, мисля си, да те хвана за ръка. Само миг, но миг, нали, спътната една мечта. Мики Маус, Мики Маус, Мики, Мики Маус. Добър ден на всички! Уважаеми гости, добре дошли на нашия празник. Днес ОДЗ 128 Феникс празнува своя 50 годишен юбилей. Детското ни заведение отвори врати в далечната 1964 година през месец ноември. Давам думата на госпожа Тодорова за слово. Уважаеми гости, родители, скъпи колеги, мили деца! Добре дошли на нашия празник, на юбилея по случай 50 годишнината от създаването на Обединено детско заведение 128 Феникс. Нашата градина. Това са децата, които идват тук сутрин, които огласят със смеха, песните и игрите детското ни заведение. Те са цветята в нашата хитна градина. Много поколения са минали от тук, от далечната 1964 година до днес. Първите възпитаници на детската градина вече водят своите внуци пак тук, в нашата детска градина. Затова винаги живеем с мисълта, че приличаме на столицата ни. Растем, но не стареем. И като Феникса винаги се възраждаме за нов живот. Тази жизненост идва с всяко ново поколение, с малките крачета, с жизнерадостните усмивки и блесналите очи на децата ни, с обичта им. Тази обич има и огромно задължение. Ще споделя с вас какво казват за птицата Феникс и го свързват в мислите си с нас, учителите и всички, които се грижат за възпитанието на децата. Според китайските мъдреци, в перата на птицата са скрити иероглифи, които означават добродетел, благовъзпитаност, честност, съвършенство и справедливост. Това е една от нашите цели, заедно с родителите, да възпитаме тези качества от децата. В ежедневието си ние се стараем не само да отглеждаме децата да са здрави, но и да ги възпитаме в най-добрите, изконните български традиции, да запалим и поддържаме в тях пламъчето на родолюбието, да ги научим да преследват упорито целите си и да ги постигат, да развием творческите способности и таланти. Казват, че птицата Феникс защитава земята и хората от изпепеляващия огън на слънцето. Тя изгаря и се възражда в пепелта, водена единствено и само от най-чистото чувство – любовта. Любовта към живота, любовта към хората. Любовта е двигател в нашата работа. Тя ни помогна да преминем през много трудности и не само да оцелеем, а да се развиваме и обновяваме, да вървим напред. Тук е мястото и момента да изрази уважението и благодарността си, специално към кметицата на нашата столица, госпожа Йорданка Фандъкова, и към всички колеги, които са съпричастни към работата на нашата градина, към дирекция образование, към администрацията и най-вече към кмета на район Красна поляна, господин Иван Чакъров, към регионалния инспекторат на образованието, към Министерство на образованието и науката, към синдиката на българските учители
и всички институции, свързани с предучилищното образование, за проявеното разбиране и помощиране. В годините те подкрепяха усилията ни, видяха оптимизъм и борбения ни дух. Случваше си да ни порицават, но ни помагаха във всички наши замисли и идеи. Огромна и благодарността ми към всички родители, нашите партньори, които ни гласуваха доверие да се грижим за възпитанието и образованието на тяхните и нашите деца. Благодарност и към всички фирми, които помогнаха за организацията и провеждането на нашия юбилей. Поклон пред колегите, дълбок поклон пред всички вас, учители, помощни възпитатели, медицински сестри, административен персонал, кухненски, работници. Това са моите момичета и момчета, хората, без които аз не мога. Спокойни и тревожни, здрави и болни, весели и тъжни, те са винаги на мястото си. Забравили собствените си грижи, усмихнати, посрещат от сутринта децата, грижат се да са здрави и весели. Споделят мъката и радостите на семейството, често са отдушни от напрежението и тревогите, идващи от сложното ни ежедневие. Но остават, защото обичат. Спомням си и думите на майка Тереза, че всеки човек е достоен за обич и че трябва да научи и сърцето си да обича. Точно това правят хората в нашата детска градина. Дават и получават обич. Защото ние не преследваме нито заслуги, нито награди, не търсим и благодарност, но винаги я оценяваме. В един труден момент от нашата работа през 1996 година, когато трябваше да се борим за физическото оцеляване на децата, да им осигурим храна и топлина, ни попитаха защо го правим, защо не се го кажем. Тогава си казах, че ние, учителите, не полагаме Хипократова клетва като лекарите. Ние носим една клетва в сърцата си. Полагаме я пред нашата съвест. Винаги и неизменно, безрезервно и до край, да обичаме децата, да обичаме работата си, да обичаме и да раздаваме обич. В навечерието на един от най-светлите ни християнски празници, Коледа, желая на всички вас, вашите семейства, много здраве, щастие, вяра, надежда и любов. Гордея се, че имам привилегията и честта да отбележа 50 годишнината на ОДС 128 Феникс. Да си пожелаем дълголетието, жизнеността, да съхраним оптимизма, енергията и креативността си. Още веднъж добре дошли на нашия празник. На празник като на празник. Искам да обявя гостите на нашия празник, господин Иван Чакъров, кмет на район Красна Поляна, господин Николай Бутовски, заместник кмет на община Красна Поляна, господин Борисов, секретар от район Красна Поляна, госпожа Сакова, главен експерт, бивши кметове на район Красна Поляна, представители на общинската администрация на район Красна Поляна, директорите, бивши директори на нашето детско заведение, госпожа Томова и госпожа Цветанова, както и учителките, които са били тук от самото основаване. Присъстват и представители на фирмите, които водят извънкласната дейност и в детското ни заведение, както и фирмите доставчици на детското заведение, чрез спонсори, без които нямаше да се проведе този празник. И всички гости
горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява, над Пирина пламеней. България, че кой ли я не знае, на здраве на рози цяло хай, небето чак допира планините, като море са ширни равнините. Се хвалят детските градини, а ние тук, макар и малки, сме днес на 50 години. На феникс на крилата, жар птица излетя и понесе светлината и слънцето изгря. Ето и нашата.
незабравими години, за хора с големи сърца, раздали любов и закрила на много прекрасни деца. Като цветята, нежни и красиви, живеят тук деца щастливи. Едно подскача, друго пее, градината ни детска грее. По цял ден бях придазвани, редят се песни от зори, а приказките нямат край. Това е детският ни рай! За детството са нужни много усмивки, песни и мечти безгрижни. Ще се завъртим сега!
работните поля. Защо усмихват се децата? В погледите им чета, с усмивките на добротата разхубавяват те света. Даряват топлина и радост, даряват бодрост, веселба. Защо усмихват се децата? Ще ви покажат те сега. Изтъркаляха се дните.
Порасна моето дете. Детската градина Мила води своето дете. И отиват те там двама. Ето моята госпожа. Побеляла е гордята, но най-скъпо ми е тя. Гушва моето момиче, хубав ми е този ден. Аз принасям и котиче, тя целува ме и мен. В детската градина Мила, сред приятели добри, ден по ден събираш сили, ден по ден порастваш ти. Учителките помнят всеки час, раздали младостта си на децата. Те с песните изпяват своя глас и с думите отключват светлината. Учителко скъп, за нашата немирска безчет, сърцето си всеки е скъсал най-свидния спомен за теб. След птица Феникс, щом летиш, имаш цел прекрасна и тогава тук виж, бързо си пораснал. Ще поемем пътя свой, никак не е чудно, с приятели безброй няма нищо трудно. Уважаеми гости, сега искаме да ви поздравим с химна на детската градина, написан специално по случай нейния 50 годишен юбилей. Музиката е на композитора Андрей Дендиков. Yeah.
Дойде време на поздравителните адреси. Поздравителен адрес от министър-председателя на Република България ще прочете госпожа Тодорова. Много мило обращение на министър-председателя господин Бойко Борисов. Ще го изчета. Трогнати сме вниманието. Сетили са се за нашата 50 годишнина. Уважаема госпожо Тодорова, благодаря за отправената покана да бъде гост на тържеството по повод 50 годишнината от създаването на ОДЗ 128 Феникс. За съжаление, предварително планираното посещение в Брюксел не ми позволява лично да ви честитя празника. Бих искал да поздравя педагогическия, медицинския персонал, служителите от детското заведение за всеотдайността, с която предавате знания и възпитавате мълчуганите. Децата са най-голямото ни богатство и съм ви дълбоко признателен, защото във вашите грижовни ръце е бъдещето на България. Пожелавам ви да сте здрави и да успявате в своята мисия, дано вашето призвание винаги ви носи удовлетворение. Бойко Борисов. Поздравителен адрес и от кмета на Столична община госпожа Андъркова ще прочете госпожа Марияна Шопова, главен експерт, дирекция образование на Столична община. Честит празник! С голямо удоволствие ще изчета поздравителния адрес от госпожа Андъркова. Госпожо Тодорова, учителите и децата на ОДЗ 128 Феникс, уважаеми колеги, скъпи деца, уважаема госпожо Тодорова, днес вие тържествено отбелязвате 50 годишния юбилей на ОДЗ 128 Феникс. Когато половин век си осмислял живота си, дарявайки щастливо детство на поколения достойни граждани и дръзки мечтатели, то неотменно идват миговете на дълбоко удовлетворение от постигането. Извинявайте, ама толкова беше сълзливо. Всички деца, възпитаници на детската градина, са запазили в себе си красотата на слънчевото детство и са преживели незабравими години, изпълнени с игри, приказки и музика. Всеки учител, работил тук, е посветил дните си, любовта, професионализма си на благородната мисия да възпитава децата доброта, интелект и творчество. Истинската любов в очите на малките деца, благодарността на родителите им и нашата признателност за всеотдайността и майчинската грижа са най-хубавия подарък за днешния празник. Пожелавам ви здраве, вдъхновение, благородство и вярвам, че заедно ще работим за по-доброто бъдеще на нашите деца. Скъпи деца, даваме ви цялата си обич и ви желаем безгрижно детство, много мечти, смях и приятел. Честит юбилей, кмет на София и оттам. Давам думата на господин Чакъров, кмет на район Красна Поляна, Уважаема госпожо Тодорова, тук има доста така сериозен поздравителен адрес. Мисля, че изчетохме вече два подобни. Ще го сложим на стената. Аз искам с няколко думи наистина да се обърна към целия колектив във ваше лице на тази детска градина, от общия работник отвън до през кухненския персонал, учителките, тези заслужили хора тук, които са директори, учители. Много хубав е празника, но той е един път на 50 години.
Всеки един ден знаете колко е труден, знаете как преминава, за да бъде усмихнато всяко едно дете зад нас. Знаете колко ви струва, колко нерви, работа. Затова искам от името на родители, деца, община, наистина да благодаря на тези хора, родители, аплодирайте наистина тези работници, които това е наистина в района една от най-хубавите детски градини. Ние правим някакси, ощетяваме до някъде другите колеги, които са тук. Уверявам, че и другите ще заприличат на тази. Планирали сме детски площадки в тях, саниране. Наистина условията тук са много добри. Уверявам ви, че вашите деца, родители няма да останат ненахранени и ще имат добро отношение и възпитание. Тук виждате, аз бях трогнат от това, че знаят химна, че го пеят, знамето, тези стихотворения. Наистина това е труд на всички тези хора, които карат вие да бъдете спокойни на работа, когато ходите. Заповядайте този адрес. Благодарности и един скромен подарък. Това е... Значи избрахме една картина на доста така скъпа, макар и малка, защото и ние сме все пак община. Значи, да, но това е църквата Света София, един от символите на София. Тя е монотипия от един известен художник Петър Ненов, наистина да остане за спомен за този празничен ден и с големи благодарности от нашите име. Този плакет ни подарен по случай 50 годишен юбилей на нашето детско заведение от госпожа Валя Кастрева, заместник-министър на образованието, и поздравителен адрес от регионалния инспектор. Няма да почитам, наистина единствено Председателата на търпеливи. Само да дадем думата, тъй като специално госпожа Янка Петри помоли от синдиката на българските учители. Също имаме специален поздравителен адрес, за което сърдечно благодаря като наши партньори. Искам да дам думата на присъстващите госпожа Бойка Караландиева от синдиката Сдружение на учителска взаимопомощ, нейния председател, така наречено. Аз като малко обаче над 50 ще сложа очила. Уважаема госпожо Тодорова, уважаеми колеги, скъпи гости, мили деца! От името на управителния съвет на Сдружение за учителска взаимопомощ и лично от мое име ви поздравявам вас и всички служители в Обединено детско заведение 128 Феникс по случай 50-годишния юбилей. С признателност и почит се отнасяме към вашата високо благородна мисия, свързана с просветата и възпитанието на подрастващото поколение, бъдещето на страната ви. Поколения млади хора дължат на вас успешния си старт в живота. Бъдете здрави и дръзновенни и нека щастливите усмивки на вашите възпитаници да бъдат една заслужена награда за вашата любов и свободност. Честит юбилей! Ще чета и от читалище Кирил Методий. Заповядайте, господина. Имам удоволствието да ви прочита един поздравителен адрес от името на ръководството на нашето читалище. Уважаема госпожо Тодорова, скъпи колеги от
детското заведение Феникс, мили деца и родители. Половин век е едно от най-реномираните предучилищни заведения в столицата и в район Красна поляна. Обучава и възпитава нашите деца, бъдещето на България. От името на настоятелството на читалището, което носи имената на светите брати, учители и просветители, най-сърдечно ви честитя светлия юбилей. Пожелаваме ви нови успехи в благородната професия на Негово Величество Учителя и щастливо детство за питомците на ОДЗ Феникс. Секретар Томи Йовчев. Поздравителен адрес ще се поднесе и госпожа от името на 135 ученици. Заповядайте. С най-искрени чувства ръководството на педагогическия колектив на 135-то СОУ Ян Amos Помянски ви честитат 50 годишният юбилей. Благословен е да се трудът и талантът ви, подадена на просперитета на детската градина. На вас и вашия колектив пожелаваме здраве и творчески успехи, развивение. Нека неугаснащия творчески дух ви води напред към нови успехи. Нека дадем думата на нашия председател на училищното настоятелство при ОДЗ 128, господин Даниил Димитров. Тук сме, защото децата са солта на земята. Всички ние поставяме сутрин нашите деца в техните ръце. Аз имам удоволствието да имам сега син, който е тук, Михайло Истрякането беше тук, а през 7 години са идвали другите и помнят всичко. Заслугата е на седящите на третия ред. Благодаря и поклон. За това ще правите мислени, спокойни и щастливи. А пък това, което успяхме по някакъв начин да направим, е един голям подарък. Да го кажа? Добре. От името на родителите и съвсем доброволно събрахме една чудесна голяма сума, с която закупихме интерактивна дъска, която ще бъде монтирана. И нашите деца от всичките на бъдещите групи ще бъдат монтирани с нея, но за това да речем отново ще бъде всичко във вашите ръце. Благодаря много. Уважаеми гости, радвам се, че бяхте наши гости. Благодаря за поздравителните адреси. И нека благодарим на малките артисти. Много здраве, много щастие и много късмет.